Какво става, пичове? Днеска ще играем Clash of Clans. Сега ще чакаме да зареди и ще си направим битки. Много. Айде бе. Така, зареди. Добре, атака ли са? Взели сме 14 копи. Добре. Така, сега тук да ме видите. Пети билдър хал. И тубато! И да се хвърляме към битката. Той си го бива. Това така. Не. А така. Отивай към билдър хала. Към билдър хала! Идиоти! А така, пич. Давай. Давай, ще успееш. Давай. Опа, една задичка. Това колко кръмна, бе. Давай. Yes. Добре, този пич си маха по доста демидж. И... победа. Я. Това ли беше? Окей. Сега... О, да се пуснем. Да бързам я се устроя. Ще се го построя. И... let's go. Добре хора, строим си Танхал 5 лева. След 2 дена пак ще кача като стане готов. Той ли се? Давай в атака. Бързо в атака. Той си го бива. Не! Пускам бебето. А той помага. Ай, стига. Тъпи арчери. Той има ли мортър? Молята. Добре. Давайте. Взимайте там билдър ха. А така. Давай, ще вземете може и 2 звезди удари. Има шанс. Къде са? И няма шанс. И хама. Я да видим. Къде са? Фак! Манка му! О-о!
Не. Знам, че ще го вземеш, ма. После ще умреш. Goodbye, let's go. What? Over. Добре, сега събираме да си построим. Имам ли пари? Имам. Тук също искат 300 000. Да. Което и да построя. Това много пари. Много време. Давай, мачкай, убийте всичко, мачкай. Майко, това толкова ли са тъпи, бе? Пютър хава, бе! Майко! Поне това го убийте. Добър вечер. Майко! Давай! Yes! Взимаме го 100%. Това шегувате ли се, бе? Някой гледа, значи печели. И 100%. Виктори! Добре. Дори хора са, след малко ще се видим. Сега ще подадем един мач древни сокър и ще приключвам за този клип. Надявам се да ви е харесал видеото. Ако ви искате, се абонирайте. Чухте ли новата песен на Павел Колев? Дано да е така. Погба, Гризман, подава на Роналдо. Роналдо тука. Майко, бах ти мелето. Каквато палка му е. Гледайте, само гледайте. Чак откъде му го вкара. Ням, как го замаза. Бум. Какво мазна англиче. Дибала, шути! Дибала да ми е дикалала. Не, возикам се.
Давай по-бързо. Как ще спаси, же? Заповядай. Мерси. Аре бе, Пепе. Кривак така. Оу, видяхте ли го, бе? Фол, дуспе, корнер. Тъч.